Topforma BG е сайт, на който може да се доверите за диетологични консултации и изготвяне на индивидуални хранителни режими. Всеки режим се изготвя лично от специалиста по хранене и Пократис Папа Димитракос. Създадох Topforma BG, за да помогна на повече хора да се справят с борбата с килограмите и да подобрят здравословното си състояние. Знам колко е трудно за някои хора да се консултират с диетолог, особено като живеят в малките градове. Поради липсата на специалист по хранене, те предприемат драстични диети, които най-често имат обратен ефект и увреждат здравето им. Горд съм, че Topforma се превърна в спасение за тези хора и направи консултацията с диетолог достъпна за всеки. Клиентите ни успяват да постигнат и да задържат желаните си килограми с подходящия точно за тях хранителен режим. Всеки режим, който изготвим, е съобразен с индивидуалните особености на човек. Реално всеки яде каквото обича в подходящи за него количества и ослабва. Миналата година бях клиент на Topforma, а тази година станах част от екипа. С съпруга ми спазвахме режимите, аз свалих 11 кг, а той 22. С помощта на съветите на Ипократис и екипа на Topforma се научихме да се храним правилно, здравословно и сега ни е лесно да поддържаме килограмите си. Сега, когато вече съм част от екипа на Topforma, всеки ден отговарям на въпроси относно нашите услуги и искрено съветвам хората да поръчват режимите, защото от личен опит знам, че работи. През личния си профил в сайта всеки клиент може да въвежда мерките си, за да проследявам прогреса му, както и да ми задава въпроси. Всекидневното общуване с клиентите ми помага да съм им още по-полезен и да им дам подкрепата, от която се нуждаят. Най-важното условие за успеха на един хранителен режим е той да е индивидуален. Масовите диети работят краткосрочно и най-често са опасни за здравето. Щастлив съм, че през Topforma може да предложим на всеки човек най-подходящия точно за него режим.